искаш да кажеш? Аз наскоро бях в Елимпени. Ага. И се раздадоха молитвени кърпички. Така? Аз я дадох на сестра ми. Сестра ми имаше киста, тя е тук. И тя, викам, служи, аз с такова... Ела ти, ела тук. Аз с вяра я и занесох тази кърпичка. Значи с молитвени кърпички в Елимпелин си взела. Да, и я дадох на сестра. Аз не е в чести и мине от тази кърпичка, защото тя беше молитвена. Ти се беше помолил над нея. Да, и какво стана? Кистата или какво? Кистата я няма. Къде беше тази киста? Пухлени яичник. И сега няма киста? Няма я. Молитвената кърпичка. Да, дадох я на нея. Аз имах нужда от нея, но аз я дадох на нея. Защото аз нехте на нехте и мине. Тя има повече вяра от мен. Тя има повече вяра от мен. Да. А иначе вярваш ли тя или не? Тя се ходи на църква, пее хвалителка е. А, хвалителка пее. Да. Ти и даде кърпичка, да, с тя вярваща. Да, аз имам киста, но аз и дадох на нея. Защото аз искахме ти... нея да и мине. А сега... Аз също да кажа за тези молитвени кърпички бях забравила сестрата, като казах. Ела сега да разкажеш за молитвените кърпички, да чуем. Ела сега да чуем за молитвените кърпички. Стана ти топло. Започва да става горещо. Сестрата беше пратила ни книжки, ваши издадени свидетелства, и вътре имаше кърпички. Аз се дадах на моята майка, тя има много разширени вени, като въжете и са на краката. И викам... Нали, че те са молитени кърпички, благословени от тебе и от Господа, вземи се. Аз съм се молил Господ да го прави, така? Да. И тя вика, аз я взех с вяра и до сутринта вика, всички като въжете им са така изфръкнали, всичко вика са изравни. Просто разширени нормализираха са и краката, разширените вери. Слава на Бога! Да, ще. Ние имаме, нали имаме молитвени кърпички? Така. Аз да започна сега само да обясня малко за какво става въпрос с молитвените кърпички. Нали? Значи, вярвам, че това ще бъде така важно за всеки един да го разбере. Защото Господ изцелява по различен начин. Господ използва различни начини, за да докосне хората и да ги изцели. Но както е случая с, например, с контакта и с лампата, с кружката, за да може да светне кружката, трябва да се натисне контакта, нали? Да се натисне копчето. Като се натисне копчето, светва кружката. Като го натиснеш, пак изгасва кружката. Това е точка на контакт. Самия контакт не е нищо особено. Пластмаса, нали? Самия контакт не е нищо особено. Някакви жички там. Обаче е важно, че Господ го използва, за да може. Важно е, че електричеството се свързва по този начин и може да светне светлината. Свързва генератора, електроцентралата с нашите кружки. И затова светва. По същия начин са Божиите служители. Ние, Божиите служители, сме като едни жички, сме като едни кабели, като проводници, като ключета. Силата не идва от служителя, но служителя е точката на контакт между Бога и тебе. Може да не е служител, може да е телевизор, може да е интернет. Отново, точка на контакт. Колко хора получават изцеления, като... слушат молитвите или се молят с молитвите по интернет, или с молитвите, които са в книжките, или пък четат някое свидетелство. Библията. Когато четеш Библията, ти можеш да получиш изцеление, можеш да получиш освобождение, можеш да се спаси душата ти, само докато четеш Библията, защото това е Божието слово. Разбирате ли? По този начин Господ се докосва до тебе. Това е основното нещо, защото Божието Слово е Библията. Когато става въпрос за тези молитвени кърпички, значи в Деяния на апостолите, 19 глава, 11 и 12 стих, там се говори за това, че когато са носили по болните кърпи и престилки от тялото на Павел, болестите са си отивали, и нечистите духове са бягали. Значи това е
точка на контакт за хората. И днес, когато носиме такива кърпички, като ги даваме, хората, като се съединят с вяра, получават изцеление. Не, че самата кърпичка е нещо. Не, тя не е нещо. Но вярата е тази, която активира Божията сила. И има помазание. Помазанието, силата на Бога, те се предават. Защото всяко едно нещо, всеки един предмет, всяко едно нещо може да бъде като акумулатор на Божията сила. Стига да се докосне. Стига да се докосне до Господа. Стига да се докосне до присъствието на Господа. Както е случая, казваме, с молитвените кърпички, с дрехите и престилките на Павел. Както е случая с сянката на Петър. Като е минавал върху хората, хората са получавали изцеление. И Господ е използвал много неща. Даже знаете ли колко е интересно? Виждате ли Исус Христос, когато е служил Исус Христос, какви неща е използвал? Например, имало е случаи, в които Исус се изплюва на земята, прави кал и намазва очите на човека. Казва, иди се изми в капалнята и човека проглежда. Един човек, който е глух, Исус плюе, слага пръстите в ушите и ушите на човека се отварят. Вижте дори какви приеми използва Господ. Най-различни. Вижте случая с Нееман. Елисей му казва, иди се топни 7 пъти в река Йордан и ще се изцелиш. И Нееман се ядосва и казва, той не ще се помоли за мене, пращаме да се топна в един гьол. Нали? Обаче накрая отива, топва се и Господ го изцелява. Трябва човек да действа с вяра, да изпълнява инструкциите на Господа, за да може да получи своето чудо. Сега много интересно, на една служба тук се получи. Един брат с едно заболяване, което нали, не може да има деца и така нататък. И молихме се и Господ ми показа едно нещо. Аз тък му пиех едно шише с вода. Пиех си шише с вода и му казах, пий ни малко в името на Исус. И той като отпи от водата, водата влезе вътре. Бях се помолил върху тази вода. Ето виждате, влезне вътре, стана нещо и той за да повръща и да изхвърля неща, които дявол е направил в него. Господ го освободи и по този начин. Господ извършва всякакви странни неща. Да вземем за пример, Исус влиза в синагогата и казва на един човек с изсъхнала, парализирана ръка. Казва му, простри си ръката. И той си я простира и получава изцеление. Даже виждате, Исус не се помоли за ръката му. Той само му заповяда и каза, простри си ръката и той я простря. Докараха парализиран човек. Исус каза на парализирания, стани, вдигни постелката си и ходи. Заповяда му, изпрати словото си и го изцели. И много е важно, когато Господ изпраща словото си, ти да се подчиниш на Божието слово и да направиш това, което Господ ти казва. Амин? Амин. Така че, просто това, което е необходимо, е всеки един от вас да има вяра в Бога. И не само да имаш вяра в Бога, но да можеш да активираш тази вяра, да задействаш тази вяра. Да задействаш тази вяра, защото вяра без дела е мъртва. Вяра без действие е мъртва. Има много хора, които казват, аз имам вяра, но нищо не правят. Докато има хора, на които, като Господ им даде словото, те се задействат и започват да стават чудесата. И идват благословенията в живота им. Затова бъдете внимателни да слушате думите на Господа. Когато Господ ви говори нещо, да задействате вярата си, защото така идват чудесата в живота. Ето, примерно, един човек, който е на носилка. Човек, който е на носилка. Докарват го. Той е на носилка. Той не може нищо да направи. И какво става? Исус казва, стани, вдигни си постелката и ходи. Той може да каже, ама аз нито мога да стана, нито мога да вдигна постелката, нито мога да хода. Аз идвам да се помолиш за мене, а не да ми кажеш какво да правя.
Аз идвам да се помолиш, а не да ме караш да правя това, което не мога. Но Господ го кара да направи това, което не може с вяра. И когато Господ го казва, заедно с Словото, което идва, идва и силата. И ако ти го приемеш с вяра и го направиш, чудото идва в живота ти. Вярата на Бога е канала, по който Господ действа. Виждате ли колко странно е това? В Библията има много обещания. Има хиляди обещания в Библията. Обаче тези обещания може да са, как да кажа, да спят за тебе. Да не са активирани, докато ти не стъпиш с вяра върху тях. Трябва да стъпиш с вяра върху тях. И в Библията се казва, че с вяра и устояване ние наследяваме обещаните благословения. С вяра и устояване наследяваме обещаните благословения. Значи има нужда от вяра, има нужда от устояване. Защото има хора, които казват, да, брат, пише в Библията, ами защо аз съм в това състояние? Защото има нужда не само да го пише в Библията, а това, което пише в Библията, трябва да се напише на сърцето ти и трябва да бъде на делата ти. И като бъде на сърцето ти, на устата ти, на делата ти, чудото става в живота ти. Не само на книга. Това слово трябва да излезе от книгата и да дойде вътре в тебе. Затова проповядваме в църква. То, че го пише в Библията, пише го, слагаш си го на библиотечката. Ама каква полза има за тебе, че го пише в Библията, ако не се напише на твоето сърце? Божието слово трябва да влезе в сърцето ти. И днеска много е важно за всеки един от вас да разберете. Всеки един съвършен дар, всеки един добър дар, който сте получили и който ще получите, идва от Бога. То не идва от човека. И за всичко цялата слава на Бога трябва да се отдава. За всичко. То не идва от човек. Вие виждате хора, ама хората какво са? Хората са черупка. Обаче Господ е духът. Господ е този, който има силата. И Той е тук сред нас. И вие трябва да можете да се докоснете до Господа. Днес на това място трябва да се докоснете до Господа. Както онази жена, която имаше кръвотечение, тя каза, само да мога да се докосна до Него и ще бъда изцелена. Само да мога да се докосна до Него и ще бъда изцелена. И някои хора си казват, да, брате, ама той тогава е бил в плът и кръв там, ами сега като не го виждаме, как да се докоснем до Него? Нали? Обаче, знаете ли какво е било тогава? Исус върви и около Него има голямо множество. Притискат го, блъскат се до Него и никой не получава чудо. Защото не е въпросът да се блъскаш в Исус, не е въпросът да се притискаш в Исус, въпросът е да го докоснеш с вяра. Само една жена го направи в този случай това нещо. Тя се докосна до края на дрехата му и каза, ако само се докосна до Него, ще бъде изцелена. И беше изцелена. Исус каза, кой се докосна до мене? Петър вика, Господи, какво говориш? Всички те притискат, блъскат се, ти казваш, кой се докосна до мене? Обаче Исус говореше не за блъскане, не за притискане, а за докосване с вяра. Както тя се докосна с вяра, а другите не можаха, така и ти можеш тази вечер да се докоснеш с вяра до Господа Исус. Амин. И както казах, ние служителите сме само точка на контакт. Ние не сме решението на въпроса ви. Решението на въпроса е Господ Исус Христос, който е същия вчера, днес и завинаги. Той е вечен Господ, Той е всемогъщ Господ. Ето, никой от нас, и брата не е същия вчера, днес и завинаги. И аз, ако видите, преди 10-20 години, аз, моята брада не беше бяла. Нали? Аз не съм същия вчера, днес и завинаги. Аз се променям, вие се променяте, годините ни променят, но Господ остава същия. Затова трябва да положите упованието си, вярата си на вечния Господ. Защото Той е началото и края, първи и последния. Той е възкресението и живота. И ние заради Него се събираме, не заради хора, не заради човек. Той е тук сред нас. Трябва всеки един от нас да се стреми от Него да чуе дума и до Него да се докосне. И когато получиш чудо,
трябва да знаеш как да отдадеш цялата слава на Господа Исуса, защото от Него идва. И Господ казва: аз съм Господ и славата си на друг няма да дам. Така че трябва цялата слава за всичко да се научим да даваме на Господа. И сега тази вечер ще има хора, които ще получат от Господа своето чудо. Ще получат от Господа своето чудо. Въпрос е, ти дали ще си един от тях? Дали наистина ще активираш вярата си да получиш от Господа тази вечер?